Здравейте! Това е BG Версия, музикалното студио, в което каним всеки път някой от любимите ни музиканти. Той, тя или те представят песните си в нови различни версии. Аз съм Влади Зомбори и бързам да ви кажа какво точно представляват тези версии на вашите любими парчета. Това е все едно да ви направят кола по поръчка. Познавате модела, знаете марката, но все пак това е кола направена лично за вас. Това е третият концерт от поредицата BG Версия. За тези, които пропуснаха първите два, е, наистина много изпуснахте. Михайла Филева и не чак толкова много граф. Не, разбира се, шегувам се. Имахме две страхотни звезди. Все още можете да ги видите в канала ни в YouTube. Следващият ни гост, всъщност следващите гости са много успешна българска група. Фронтменът на бандата сам казва за себе си, че има претенциозен глас. Също така е споделял как в самото начало е разлепил плакати за собствените им концерти. Много често сам пише текстовете си. Думи като океан, хулиган, бесен, самолюбими. Групата се появява в началото на 90-те и е една от малкото български банди, която се запази от стоястила си, характера и звученето си. И остана. Дами и господа, група остава! Времето в мисли, имам ли нужда от тях? Екранът на Стива в мен разказва за всеки от нас. Гледам объркан пред теб, объркан е целия свят. Сладки пороци пред мен, по-сладки от шоколад. Дали ще се среща с мен, дали ще се скрия в нощта. По-сладък е всеки момент, по-сладък от шоколад. А шапните усе спят. Екранът растива в мен, разказва за всеки от вас. Отново объркан пред теб, а всичко повтаря се пак. И твоето тяло пред мен, по-слабко от шоколад. Дали ще се срещи с мен, дали ще се скрием в нощта. А сладък е всеки момент, по-сладък от шоколад.
Здрасти. Здрасти. Кога решихте, че музиката е вашия път и какви бяха вашите очаквания в началото? Кога започвате да се занимавате? Предполагам, всеки е различно, но за сам за себе си, но като група имаше така доста голям период, когато се чудихме дали това е нашия път или не, или по-скоро дали е само за забавление, така да го кажа. И по някое време се наложи да предприемем някакви или да предприемем някакви сериозни неща с живота си, посветени на музиката, или да се, предполагам, да се откажем, тъй като общо взето сме от различни градове, макар и близки. И имаше цял период такъв с големи пътувания за репетиции и такива неща. И с Свилен решихме да, смисъл да се занимаваме много сериозно. Това може би кога беше? Към края на 90-те, по-скоро. 99. Да. Ходихме на едно свирене в един наш приятел ни покани в Рокси клуб в Истанбул. Много хубаво място на фестивал. Бяхме супер неизвестни. Ужасно много ни хареса. Предполагам, че ни харесаха. И почнахме да идваме на доста такива свирения клубни в София, да пътуваме и да се връщаме. И се казахме, ай, стига сме пътували. И така, нещо от този род беше. Значи бяхме събрали доста песни през целият този период. Но определено, ако някой иска да се занимава с музика и, както се казва, трябва да има здраво дупе. Кога ще е следващото парче? Следващото парче е "Поля от слънчогледи" и е емблематично за групата от края на 90-те. Беше включено в първия ни албум и може би е причина за една от причините да за това, за което говорихме, да поемеме такива по-рисковани стъпки, да изберем музиката за нещо изключително важно за нас. Слънчогледи гледат към слънцето, поля от слънчогледи, хиляди малки слънца гледам.
в началото сам си лепил плакати на групата. Лепил съм и всички сме лепили. Okay. Другото с Гурко има период, първата година, когато почнахме да свирим с анимационерите. Имахме концепция с Гурко. Правим 300 афиша, 300, пием до 4 сутринта и в 4 разлепваме по центъра 200 и 100 в Студентски град. И се бяхме така разбрали, че на плакатче, той беше измислил някаква рима селска, на плакатче по балаче. Примерно, ако се залепиш 300 плаката, има 2-300 човека. Но това беше много отдавна. Едно време, когато бяхме на по 20 години, беше модерно групата да ходи и да си пуска касетки в баровете. Влизаш, отиваш, казваш: здравейте, имам една касетка с моя песен, може ли да пуснете? Знаете, сега вече всички са рок звезди директно на YouTube. Значи, вие търсите хората, които да ги пуснат песните, а не хората да търсят нас. Те бяха такива времена. Абсолютно първите години, когато свирихме в различни градове, в Пловдив, примерно, нон-стоп искаха да ни бият. Даже Жоро един път ги разцепи и ни изгониха. Директно както свирихме, казаха: довиждане, събирайте се нещата. Една стотинка не ни дадоха и беше пълен клуба. Аз довиждане. Малко по-бързо паля някой път и тогава много... Някой си взяли бързо? Не. Не до там и просто паля и се зъбе. Естествено и сега не се отказвам от тези неща, но... но такива хората... отиват и може да си издеш боя, директно. Твоята съпруга, още преди ти съпруга е била и може би все още е абсолютен фен на групата. Ими, надявам се. Надяваш се все още да е така. Да, да, фен е. Фен е и мисля, че на всички нас... Вие се запознахте покрай групата или? Почти, може да се каже, но почти и случайно. Но всъщност да, групата, да, тя е фен на групата, но аз не съм се запознал с нея, защото тя е била фенка или нещо такова. Ами не знам, така стана. Искам да кажа, че това е бонус, че тя е фен на групата. В смисъл, ме кефи. Следващото парче се казва "Ще дойдеш с мен" и това е първата песен, с която спечелихме награда. Даже две. Да, изпечеха награда и тогава почнаха да ни пускат повече по радията и по телевизиите. Шлепедеш.
е, че... Вярно е. Всичко е вярно. Я кажи сега. Вярно е, че майка ти е спрямо да ти говори след като сте взели една от медалите си и защо? Ако е вярно, защо? Та много добра смешка, която... Значи, габровския хумор става изключително силно недооценен. Габровския хумор и английския хумор са най-недооценени в целия свят. Аз мисля, че съм много забавен, въпреки че пиша много тъжни текстове. И взимаме награда на БГ Радио за шоколад. Страхотно! Не, въобще не сме очаквали тогава. Графа, Руши, Любо, най-големите поп-звезди с някакви прадлювци оставали, ето ги слушат само в ошибка. И излизаме, и аз главата ми прави... Да, и БГ Радио. И какво да измисля, какво да измисля? Хоп, страхотна идея. Това става за 6-7 секунди, докато се качим. Да, казвам... Благодаря ви много. Само искам да, първо да благодаря на майка ми, защото тя каза, ако не я поздравя, ако вземем награда, няма повече да ми праща буркани. И публиката поудя. Тъпото, че тя ми се разсърди, защото аз сложих контра, казах, че малко е поудяла и тя си помисли, че ще кажат кумшийките там и колежките, че наистина е поудяла. Видиш ли, синът ти каза в националната реда? Да, аз се обадих и викам, майко, чуваш ли къв, колко съм забавен, стига, че взехме награда, а ги убихме с мешка. И тя млъкна и каза, много гадно нещо. Сърдита съм ти и ми говори един месец и след един месец. Между другото, някаква нейна колежка е казала, че наистина смешката е много добра. И тя е казала, добре, ще му звънна. Ще му звъня. Но сега и жена ми ме се подиграва за тази смешка, а тя е много добра. Да. Всички говорят за какво случва зад кулисите. При вас какво случва зад кулисите? Да ми различни работи. Имате ли някакви ритуали преди концерт, знам ли? Нещо чисто ваше преди концерт, което правите? Чисто наше, не знам. Ами, зависи от моментното състояние на някой от нашата група. Сега, примерно, се подиграваме постоянно на Дани. Преди това сме се подиграли на Сашо или на мен, на Жоро, на Боби. Зависи кой какви трудности има в живота. И в момента, когато му е най-трудно, му се подиграваме най-много. А пък, приятелско. Преди години да. Много пиехме много. Ма то това всички май го правят. Сега вече по-малко. Повече се пази. В смисъл не, че не може да свирим пияни, но аз не си помня текстовете. И така. Нищо особено. Говорим си някакви работи. И между другото не се виждаме чак толкова точно, много. Да с Георги, използвам, да. С Георги се виждаме най-много, защото в момента си завършваме албума, който ще излезе на 23 октомври. И с него и с Марто, който ни го смесва, сме почти всеки ден заедно. Другите просто прииждат. Те са приеми ги като едно българско юту. Просто идват, показват с пръст и си тръгват. И използваме в този тон, използваме времето, когато сме заедно, някак, да, заедно да вечеряме, да се маетапяме и нещо да такова. Да си кажем лек тимбилдинг. Лек тимбилдинг, много лек. Той тимбилдинг първо става в колата, като пътуваме някъде. Да. И второ преди концерти. Защото след концерти, както виждаш, няма никой. Сега ще чуем песента Бесен. Еми, тя е една от песните, която влиза в новия ни албум и мисля, че е много успешна, много хора я харесват. Носи някакво послание и не само... Бунтар. Да. Бунтар. Написана по времето, когато бяха най-масовите протести и част от текста е точно за това. Съм велико е за милион.
Трудният период в личен аспект, така за групата като цяло, от група между си. Има ли сте някакъв такъв период? Е, имали сме, да. Може би на един-два пъти поне. Със сигурност. Обаче, не знам, ние всъщност по някакъв начин много, много се обичаме и т.е. може да не сме заедно толкова често напоследък, нали, особено. Обаче пък ни е много силна връзката, защото доста време вече сме заедно, много добре се познаваме и както каза Свилен, майтапите са сериозно звено, което свързва. Това е едно на ръка и друго, че може да си казваме всичко директно, макар че някой път се караме. Естествено, това са нормални неща, но по-добре е да се изкажат нещата, отколкото да се таят. Защото да имаш група е много сложно нещо. Не, в смисъл, ако си сам, там е по-окей. Не, че е по-окей, то пак е шизофренично, но окей, ти си решаваш всичко. А пък група, особено като се прави музика, нали, все пак изисква и дори някакъв тип компромис с... И с личният ти живот. Да, и с личният живот, дори с личните идеи. Когато, примерно, смяташ, че дадена идея е невероятна, обаче отсреща, примерно, така, това е много тъпо, нали, човека от групата. В смисъл, има и такива моменти. Или пък, абе, добре, ама... Тук и тогава почваме вече, да, нали, всеки се нагажда и, да. И това прави вече музиката обща, все пак, предполагам. Определено сме имали, не вярвам някоя група да няма. Освен ако не е изцяло всичко въпрос само на договори за пари. Да, защото да. Има много такива. Ще е много добре, ако беше договор за пари. Да. Нямаше да е лошо. Нямаше да е лошо, да. Разкажете ли малко повече за новия албум, кой ви е подред? Пети студиен албум, иначе имаме други концертни албуми. Издадени два концертни албума. Пети, понеже музикантите сме много несериозни хора, примерно ако имахме един човек като графа, който да не се кара, щяхме да сме издали 7-8 албума, защото с Жоро измисляме постоянно песни и накрая половината остават в нашите мозъци само. Може би, защото може да съберете ли? Еми да. Не е само това. Ами трябва да има срокове. Мисля, че сега имаме срок, има 23-ти ни промоцията, тогава трябва да направим диска, да бъра.
И ако на 22-ри не са готови дисковете, значи не сме най-големите глупаци. И като имаш лимит, знаеш, че то трябва да стигнеш до там, да, и да го направиш. Като нямаш, си кажеш, тази година ще пуснем Океан, другата ще пуснем Бесен. Не, това не сме го правили, ама с този албум наистина така става голямо разтъкаване. И истината е това, че ако няма външен човек, който да ги налага тези неща, никой от нас няма да се вземе от другите на сериозно. В смисъл, аз сега, ако ти я кажа, пичове, трябва да имаме албум до година, те ще кажат добре. И в смисъл до там ще приключат нещата. Така че наистина е много важна ролята на такъв човек, менеджер, продуцент. Да организира нещата е такова, защото примерно голяма част от песните, които са в новия албум, те са измислени от преди 2-3 години. В смисъл, ние си ги харесваме, ама сега си седнахме на заницата да ги... Следващото парче е Океан. И това е последният ни сингъл. И сме много щастливи, че много медии го пускат и хората го пеят по нашите концерти. Но ми е много любим това парче. Да, и това, което е специфично, че в клипа участва моя син. И така. Мисля, че той помогна на баща си да се върне в играта. И тези петима, други четирима, не храни майковца. Искаш ли да съм капитан в тоя океан? Ще разбера, ако те е срам, говоря като хулиган. Ако се чувстваш като мен, точно като мен, може би имаме проблем, някой ден ще разберем. Искам много повече от това, нали любовта е океан. Искам много повече от това. Защото ти си океан, ти си океан. Моля те да не бъде сам, говоря като хулиган.
Обичам те, дори да те срам. Смея се като хулиган. Какъв е вашия персонален топ 3 на БГ парчета за последните години? Еми, за последната година това, което най-много ми харесва от едни момчета, които се опитвам да им помагам, Bears and Hunters се казват, Comeback Story, е тяхната дебютна песен. И понеже знаем доста от песните, които предстоят да запишат, също са много добри. Харесвам ги. Супер, да ги чуем. Tonight did everybody taste the rest of me. Inside my mind's a place you want and never want to be. If it hurts, just close your eyes. My journey back to the ground. Tonight's the night that everybody tastes the best of me. False reliability is what I've learned from knowing new disease. Wrong the way you've treated me. Your back's the only part of you I've seen. So long, my friend, goodbye. It's a comeback story. Да, свиране, второто парче. Второто парче на едни симпатяги, експериментиращи с мажора и минора, Help Me Jones, с парчето Тиха среднощна нега. Така ли беше? Тиха среднощна нега. Супер. Каквото и да значи това. Текстът е много як. Парчето на Help Me Jones. Остава третото парче, което? Ми, третото парче е последният сингъл на Jeremy, Hope. Те стабилно вече се утвърждават като много такава мощна алтернативна група. Желаем успех навсякъде по света. И като подгряващи на остава. Да. Oh,
Това беше от мен, Влади Зомбори. Очаквайте ни и следващата седмица, когато прожекторите на голямата сцена на BG версия ще накарат още една голяма звезда да засияе още по-ярко. По традиция... Я виж, вече си имаме традиции. Да, по традиция в BG версии завършваме с песен. Тя е нова и изисква внимание. Така е и нейното заглавие. Внимание, нова песен. Няма по-хитро заглавие. Парчето винаги ще се казва по този начин и дори след 10 или 20 години, когато някой водещ го обяви в ефира, ще каже: внимание, нова песен не остава. Браво, момчета, много сте добри. Припомням ви, че можете да следите BG версия във Facebook, да ни гледате в YouTube и в ефира на нашите медийни партньори. До скоро! Искам ми се да мога да се докосна до Бог. А сега стоя и се смея на най-великата си идея. Толкова много съм, не поглеждай насам. Имам нова идея, но ти си толкова далеч от нея. Искам нов закон, стар нов сезон. Това ще се смея на най-великата си идея. Толкова много страст, искаш ли компас? Имам нова идея, надявам се и ти да си в нея. Искам нов закон и с теб нов сезон.